Немање Мелисавлевич след Брион Беро 0-0. Немање добра игра, но лош резултат, спечели или загуби повече Беро в този двобой? Па, не знам како ви кажа. Мислим да днеска изиграхме добър матч. Имахме колко 2-3 положения чисти. Топка не влезне в вратата. Помните си първия матч, тие вкараха статично положение. Ние днеска имахме две положения статично, али нищо не влезна. Малко немахме късмет. Файка. Класата ли се пак изигра роля в този двобой? Аз мислим да. Класата, Бромби е, знаете всичко, едно голямо европейско име и един добър отбор. Видите сами как се самочувствие играят, пазят топката. Аз съм чувствал, обаче някак да подминем и отбора на Берое, тъй като този двобой играхте много по-спокойно, започнахте мача много по-спокойно. Какво отдаваш това? Може пак не чух. Играхте много по-спокойно този двобой, сравнение с първия, въпреки че публиката на Берое бе тук уникална. Па, наистина е така. Мислим да първия матч не знахме малко страхливо. Срещу теха, видите, другия матч играхме, според мен, доста по-добре. Трупате опит с тези мачове, ще помогнат ли за първенството и как ще успеете да се възстановите чисто физически, защото играхте наистина много високо темпо в следващия матч? Естествено да помага такива мачове и това ни е работа. Трябва да се възстановиме и неделя не чека един матч, труден матч срещу Локо Пловдив и само сега трябва да мислим за първенството. Тези мачове в Лига Европа ще помогнат ли на отбора да надгради представянето си в А група? Да, естествено, ще помогнат и... Добре, добре.